този влог ще видите няколко реалистични дни в живота ми преди и по време на цикъл. Супер реалистично видео по време на периода преди... Не исках изобщо да снимам влог, но това е много реалистичен влог с дни с мен преди цикъл. За всички жени и момичета да видите, че не сте сами и да се почувствате по-добре. В момента съм дишай дълбоко, издишай бавно, издишай, защото Анди не спира да чувърка моите нерви, които сега покрай цикъла, което в този период не е добра идея. Ето е много раздразнителна, страшно подута, не знам дали си личи. Кои играчки сте ги към? Добре, мисля, че стига толкова. Стига толкова. Айде, и ще я носиш. Дай. С теб се чувствам по-добре. Боли ли, че забравихте? Ще забравихте, май! Мамо, не сме забравили, миличък. Просто има работа, която трябва да се свърши. Купих си много яки чорапи. Аз разбирам, че искаш парка, но трябва да ходим да търсиме пантовки. Само да си скубим крашката. Човек. Скъсах си връзката. Сьор не работи, така че надолу за движение. Давайте, драги мои приятели! Идваме към каското. Това, което ви казах и собственика, от който взехме колата, е бил пуснал... Намерих едно друго, което е за 11 минути, сигурно е то. Сигурно, да стигнем. Е бил пуснал, защото има две такива... Как се наричат? Да хващаме пъня. Добнатини, да, леки от градушка. Надясно. И той е бил пуснал, за да ги оправят с тях. На отгоре на тавана има, да. И след полицата, защото той не ни даде. Има икон за нас. И човека си пиеше кафето изобщо. Дохме до мола, защото трябва да видим за пантофи и още пижами. Обаче направо моите нерви са на финалния предел. Направо Анди е днес помрачителен или просто моето търпение е много малко. И пантофите, като Анди си харесва, ето тук са едни на Спайдермен. Сега чакаме да дадат такива. Здравейте, добре и започваме в фитнеса, разбира се. И вчера без това просто ви показах. Чувствам се отвратително зле, много сега тегляме, защото съм на маникюр и педикюр в квартал, който е до... Изкарвам до следно, ще хода от София до Пловдив. Добре, но в квартал, който е далече, може би на 30 минути от нас, трябва да се прибира, да се изкъпа, да се оправи и да ходим, така че хайде сме. Това е хубаво, преди цикъл да си някакви процедурки, някакви по-лежерни неща, защото карта да се чувстваме много по-добре. Аз не съм горда със себе си, защото успях за 40 минути да се върна от фитнеса, да се изкъпа с косата, да си направя грим, солчна линия и да се облека и да тръгнем. Така че тръгваме точно на време, 9:14 бяхме в колата. Мама, не сме изнервена, защото аз не закъснявам. Приятели, сега освен, че бях на медицина педикюр,
тази машина, която това е тренировка за корем, която е упражнение за корем, всъщност с топ стимулират мускулите и така би трябвало корема ви да се изчисти. Много са модерни, много ползват инфлуенсърите всички, така че и аз сега пробвам. Хора, искам да ви апдейтне, точно усилих на 34% и усещам огромно стягане с корема си, както изглежда. Това е доста интересно. Изядох половин кутия сладолед. Искам да ви дам малко реалистична връзка, защото хора, социалните мрежи толкова много ни лъжат. Всички са перфектни, всички са идеални, всички постоянно тренират, всички постоянно изглеждат добре, всички постоянно се хранят здравословно, кожите си им перфектни. Аз лично не издържам и не мога да живея в този изкуствен свят. Не е за мен. Половин кутия сладолед и се чувствам толкова добре и ми е толкова хубаво, че не мога да ви опиша. Просто това беше нещо, от което имах нужда за десерт, да си хапна. Беше много вкусно, много приятно и нека да бъдем реалистични. Не може постоянно да сме супер хелти и да сме супер изчистени и да изглеждаме перфектно и така нататък. Аз лично по принцип не ям много сладко, защото не ми се яде вече. Първо го отказах заради кожата си и в последствие просто спрях да изпитвам нужда от него, но преди цикъл е съвсем различно нещо. Така че много добре ми се отрази. Сега сядам да обработвам. Между другото, вчера снимах 3 видеа на много лични теми, които съм сигурна, че се харесат и ще бъдат полезни. Обаче мраза да взимам решения по време на цикъл или преди цикъл, защото тогава хормоните ми са така и взимам някакви неща като решения, за които после съжалявам, защото съм ги взела по-емоционално. Тък му се връщам от тренировка, Ето това сте му въжетите, където той ваща Спайдермен така. Днес ще бъде малко динамичен ден. Директно излизаме, нямам време дори да си взема душ. Давам водата с лимон за навън. Да ви кажа честно, преди щях много така да се напрегна, че не се случват нещата, както аз съм ги планирала, нали, да имам време за всичко, но сега изобщо не се напрягам. Сме на събитие на Никс, което ще е яко събитие. Трябва да отида сама, не може да имаш +1, което ще е малко притеснително за мен, ама гледам сега да не го мисля много. И бактерианди отиваме да купуваме банички и да пращаме пратки на Спидия и сега ще ви кажа защо. Не знам дали вижте всички тези дрехи тук зад мен, турби. Вие не знаете, че са дрехи, вече знаете. Направих разпродажба в TikTok, където така някакви дрехи, които аз вече няма да ползвам, ги препродавам за някакви 5, 8, 10 лева. Преди ги подарявах, вече не ги подарявам, защото хората, на които пращах дрехите, често не си взимаха пратките, аз трябваше да плащам отиването им, връщането им и някакси изцяло се обезмисляше за мен цялата идея на това да помогна на някой, при положение, че голяма част от тях не си взимаха нещата и дори просто нищо и затормозяваха мен, първо, че си отделях страшно много от времето да прегледам кой ми е писал, да събера дрехите, да ги пратят, така нататък. Второ, дори финансово за мен нямаше никакъв смисъл. Да, те с някакви 15 лева примерно, обаче за какво да ги даваш, че искаш да помогнеш, те не ти помагат на тебе. И заради това така го направих. Тук е номер 1. Един мъж, който сте бие. Това тук е най-добрия балсам. Ето това тук сега имаме да го пращаме. Качем, let's go! То пък трябва да я дръпнеш напред, а?
Докато аз толкова много бързам да прибера кухнята на Анди и да излизаме да тръгваме, взех, че изпуснах супата на Анди. Пръсна се, освен че детето остана без супа за днес. Целият ми клин крачолите станах в супа, на земята в супа, чистене, преобличане просто от бързина. Всъщност се забавих. Често го правя сам между другото и трябва да ме за урок, учете се ви от моите глупави грешки, трябва да е за урок това, че когато бързаме, всичко правим претрупано, изпускаме, правим мазаляки, просто после се бавим още повече. Така че по-добре, по-спокойно и реално. Ти винаги си по-спокойно. Напротив, в моето усещане аз си давам много зор. Как да го обясня това? Другото сега сигурно ще се чуете, защото в последно време не си карам аз колата. Истината е, че бях много ентусиазирана и мотивирана и малко с тия неща, където се оказа, че има така доста развалени работи с нея. Не, че тя си е окей да се я караме, нали, не е зле. За магистрала и дълъг път не става, но някакси ми стана много кофти. Сега като оправиме, да, так, като оправиме, пак ще имам желание и ще казвам, леле, колко здрава кола имам. Не, то е нормално, защото като си нов шофьор и като чуеш и той да плаши, да. И си викам, аз сега тук вчера, примерно, я карах вечерта и аз сега тук дали да дам газ, дали да не дам, то ме е страх. Да не падне в авариен режим. Да не падне в авариен режим. И заради това просто предпочитам да не я карам. Та да не се чудите, защото знам, че ще има такива въпроси. Пак има опашка на баниците. Андичка. Нещастен. Опа. Ето я, виждате ли я? Чакай, че не знам как се... Взех миленка баничка с панаки, обикновена баничка. Бабчето имаше огромния късмет да хванем последната баничка. Той Анди може. Хора, направо пододихме момичето и на всичко отгоре ето тази пратка. Не съм разбрала, че не са ми дали град. Тази трябваше лично да я предам, тръгнах да я пращам. Абе, 3 съм се объркала, да ви кажа честно. По-силно можете да пращам. Стигнахме до аутлета в... Ето го. Стигнахме до аутлета на София, който е на Цариградско, нали? На Цариградско до метро. По принцип, може би преди няколко месеца идвахме и този аутлет беше изключително празен и се тръгнахме за 5 минути, но една приятелка вчера ми каза, че имало някакъв магазин, който е аутлет на Zara, Bershka и тези марки. Тук точно, номеро 1 се казвал. После го срещнах в TikTok, то се оказа, че си е така известен си е този магазин. Да отиваме с бабчето да разгледаме. Тя ме инфлуенсна, че имало някакви много ефтини цени. Тениски по 5 лева. Яде бисквитки, яде и миленка, сега е на бисквитки. Чуйте само музиката. Merry Christmas time! Хора, може да видите, че той изцяло направо си е празнен, само още 2 дами. Това е. Добре, сега ще ви снимам хора цените. Това са поли на здраве. Има поли по... Чакайте да видим, тази е 12 лева и е готина. Чакай, мамо! Хора, дънките са по 16 лева. С няколко буски. Просто сега ще ви кажа и цените. Тази е на Zara и струва 6 яки цветове. Тази е на Pull&Bear и също е 7 лева. 24 лева. Виж какви бутуши, 34. Ма примери, бе. Приятели, стигнах на събитието. Ето е моята визия, ученическа. И сега ще влизам. Ето как изглежда отпред Bari High School. Здрасти, мерси.
the homeroom teacher, Danica. And we want to welcome you to the Nix Batty School and welcome to the class of 2025. In our school is top ranked among all Batty institutions because here all students are trendsetters and all teachers are hot. Хора, има класни стаи. Вау! Мерси! Write your name on either the grade book or you can write it on your notebooks. You have like a sticker here. Or if you like to take a piece of paper and make a little tent with your name on it and put it in front of you. So we know in the future, so let's keep cameras away from the screen. We can still take pictures on whatever else. След малко няма да ги Чакай, Моника, защо не го даде така? Ще си го изпусне и отива по дял. Днес е 4 септември, съвсем различен ден. Последно се срещнахме на събитието на Ник, ще ви дам апдейт малко по-късно през деня. Събирам се от фитнес и заварвам бабчето в ето това състояние на дома и на нейното явно ментално състояние. Оправя шкафовете. Как е, бабче? Сгърбих се вече. Сгърби се. Ама това бе. Тук са всичко, което може да рисува, знаеш. Тук съм направила абсолютно всичко. Как съм поставила тук да си видиш ти? Айде сега да му правим играчките на бърбо, искаш? Не може да са играчките пред него. Тук са някакви твърди полици книжки, там са неща, които е правил. Да го пазиме. Тук ти да си видиш тези неща. Да. Колко продуктивна е. Аз си бях забравила ключа и чаках някой да ме отвори. Тя се оказа, че не ме вдига, защото е чистил. Така. Вече сме в банята, драги мои приятели. И вчера измих банята, че тя лъщи. Тя просто е... Тя е e-girl. Буквално. Кажете ми по-хубаво чувство от това да си изкъпаш в чиста баня, да си облезеш чистите дрехи, след това да си легнеш на чистото легло с праните нови чершафи и всичко около тебе е чисто. Какво е това? Не знам какво е това нещо, но се отцапва. Няма по-хубаво чувство, нали? Сега набързо влизам да си изкъпа и след това имаме една мисия. И да се върнем там, където последно се бяхме срещнали, а именно събитието на Никс. Не успях да снимам... тук ми е малко омазано с фондите. Успях да снимам всичко на събитието, което се случи, защото просто ни забраниха да снимаме половината част от събитието, защото показваха продукти, които са още дори не са излезнали и дори не мога да ви разказвам за тях, но беше изключително интересно. Бях се постарали много, като наистина в училище имахме часове, имахме голямо междучасие, в което ядохме покеболс. Имахме сладолет тип чилбокс. Не, телефони мама не включва. Сега ще пробвам този коректор, който си взе. Май не е много моят цвят, но нали, отгоре ще сложим фонджетен. Екипа на Никс от Сърбия, които всъщност отговарят за Балканите и бяха всички изключително млади, креативни, много отворени, много приятелски настроени. Аз лично усещах една много топла чувства. Изобщо бяха изключително отворени да си говорят с всички нас. Беше много хубаво събитие. Наистина може би това е най-доброто събитие, на което аз някога съм присъствала. За жалост не съм преживяла напълно своето притеснение и честно казано в един момент, когато бяхме там и ни говореха различни неща, аз седях и аз даже съм го снимала на камера, хванах го този момент. Просто седях и си мислех, боже, аз какво правя тук, искам да стана и да си тръгна. Този молив отново на Никс.
Lip Injection, който е в цвят Duck Plum, който е в цвят Beige Boost. Хора, устните ми изглеждат много добре. Един много бърз аутфит чек. Все още съм явно на ученическа вълна. Сега отиваме на мисията да търсим маратонки за тичане, за бягане, защото моите явно не са ми удобни на краката и колкото и аз да си мисля, че са страхотни за тичане, леки и специално за тичане, просто явно не са за моите крака специално, защото ми деформираха пръстите, станах цялата в мазоли и даже на единия пръст имам кръвоизлив. Така че трябва да намеря по-удобни обувки. Ще потърсим в Asics първо, защото аз си спомням, ти спомниш ли си, мамо, като бях малка, имах едни обувки на Asics, дето после ти взе? Да. Те бяха страшно удобни, с някаква специална пяна. Първата ни спирка Asics. Това е един аутлет магазин на Asics. Имат страшно много маратонки за тичане и сега ще видим. Даже има 70% намаление. Ето ги. Тези да с някакъв гел са. Тези изглеждат подобни. Може би и тия ми харесват. Харесах много и тези, които са на по-така нормална цена. Но има само 36 номер. Те са много яки. Да. Много яки. Защото като тичаш... Това не е реално, но четвъртък в 12 на обяд няма място, свободно място в Декатлон. Намерих едно местенце за мама. И тук може да ми направиш снимки. Тези взех да пробвам, които са на Adidas белички. Изглеждат ми и ги усещам така доста удобни. Намерих и ето тези екипчета. Това е, така ми се струва, че хубаво ще придържат. Така. Хора, денят беше доста... Не е толкова динамичен ден, но истината е, че обикаляхме доста по магазините от единия, в другия, в единия, накрая си купих едни обувки. Направо утре ще ви ги покажа, когато отиваме на тренировка. Те ми сториха най-удобни и бяха на много добра цена от 300 и нещо, 400 лева, бяха на 180 лева, което на мен ми се стори оферта и моя girls math мозък нямаше как да я пропусне. Правих крачки, направила съм 17 000 крачки за днес и ще продължа до 20, но си купих хляб с пас. Той колкото двойно на главата ми. Не е целия за мен. И втори взех. Анди се каза следобедна, му взех ето този бейгъл, който ще му намажа с Филаделфия и домат и се надявам много да му хареса. Опитвам се да го накарам да привикне към това да яде структурирано закуска, обяд, следобедна, вечеря. Само се включвам с нещо, което искам да напомня на всички вас и тук го пише. Хората няма да използват истината в дадени преговори, ако не е в техен интерес. Което значи, че е много важно да бъдем любезни, но да останем скептични, да забравим какво ни казват. Така, днес тичах с новите обувки за първи път и съм толкова доволна. Анджо, дай ръка, мамо. И съм толкова доволна, страшно удобни и с тях мога да изтичам много повече, не се уморявам така. И сега веднага с бабчето излезнахме да ходим да пратим една пратка. Имах да пращам от разпродажбата на едни обувки и отиваме до аптеката с мама да си вземем бои, защото днес мама ще влезе в ролята на фризьор. Ще се прави на фризьор за нея и за мен. Ето ги боите, като всеки път с мама. Такава майзина. Не сме напълно убедени. Черно или наситено черно? Наситено май беше. Наситено е тази физиономия, помня я. Тази ли? Обаче това е за бели. Отдавна не съм ви го показвала, но сега съм в салона на мама и мама ще ме боядисва. Много яко. Честно казано, винаги много се харесвам косата, когато мама ми я прави, така че на нея имам най-много доверие. На нея просто, въпреки че тя най-малко знае какво прави от всичките, на нея имам най-много доверие. Не знам дали това е нормално. Нормално е, все пак ми е майка.
Тук сега се разбърква тайната смес. Нека да игнорираме шумовете, които чуваме от Анди, който си играе с балон. Между другото, приятели, аз сега се усещам, тъй като докато сме в парка, реших да почна да обработвам този влог, който бабчето ще ме нахейти, но е пак малко хаотичен. Обещавам, следващите вече няма да включват толкова хол и пазар и така нататък, ще бъдат по-структурирани. Както и да е, забравих да ви покажа, тук изглежда много гадна на тази светлина. Така, забравих да ви покажа какъв цвят получих косата ми. И моля ви, кажете ми, че вие виждате разлика, защото някой в TikTok са ми писали, че буквално една и съща, каквато е била преди. Защото може би на камера те си го виждат просто тъмно и тъмно. Да, сигурно на камера не правят, но наистина сега е черна. Ето и на мама. Мама се бои със същата боя. И благодаря на всички, които останаха до края на това видео. В момента го обработвам и отново аз не съм снимала аутро, така че благодаря на всички. Абонирайте се за канала ми и харесайте това видео. Чао, чао, до следващата неделя.